приятели! Много се радвам пак да ви анонсирам едно наше участие, което ще бъде в Търново на 16 събота, след 21 часа, тук в ресторант The Base, базата. Едно ново заведение с много хубави напитки и много добра кухня. Така, нека да допълним, отвън има паркинг и достатъчно места. Както виждате, обстановката е много уютна и се надявам да се забавляваме заедно с няколко хубави стила: джаз, фънк, блуз и всичко, което вие харесвате. Заповядайте още един път в събота след 21 часа в Търново, в ресторант The Base. Чакаме ви в базата в Велико Търново. На пианото ще бъда, както винаги, Милен Василев и на китарата Криси и Кристиян Атанасов. Това е едно страхотно место, отвън огромен паркинг. Чакаме ви с търпение след 21 часа, 16 ноември, събота.